И здравейте хора, мисля, че след една година стана най-накрая време да кача едно ново видео. Извинявам се, че не съм качал от супер дълго време, но ще се пробвам в тази година да кача повече видеа, тъй като доста от вас просто се чуят къде съм изчезнал. Също така следващото видео със сигурност няма да нафавям, тъй като просто напълно ми писна. Братка, ама закара в разград. То наистина. Чакай да гледа само локацията точно къде беше. Ей тук ма, ей тук е. Намери го. Ела. И бах ти шопа, брат, в скулбуса, дето е нарязан. И си четвърка, брат, искаш просто да гърмим хората. Не можем, не работиш. От горелката моля да я използваш, я. Чай взема една, бе. Не батите по тията, брат. Били ти да ми чеваш? Че? То това е за... За реперване на колата, брат. И защо не спира? Бе, брат, това правихме, бе. Супер. Да, ние ще трябва да реснем между другото. Ето е. Да, ето и почва пак. Рескам, брат, няма как. Чувате си, какво е това, бе, брат? Хамозе? Ама обаче строили се Джоно и да купуваме вепани в сервер с 4 човека. Не с 4. С 4. Да, яш малко. Брат, какво слушаш? Не бе, гледам TikTok, бе, пич, там на фурипейджа, бе. Она мисля, че гледам Лили Пип, че слушам Лили Пип. Ей, там има кола, виж, ей, там има кола. Пичове, ще си ходите ли, бе? Моля ни закарате, бе, човек. Давай, качвай се. Ай, мъртви. Аре, благодаря. Да, минем, ще му дам хероина тоя. Не е то. Бобка. Боби, ти ли си, бе? Боби. Давахме хероин. Господин полицай! Ето, Беля продава хероин. Чакай, искам да... ще го пъсна. Бе, сега ще го претърсят. Ако мен ме претърси, то направо бягаме. Опа. То с кой иска, бе? Добър ден, младши полицай, спасва документи за Добър проверка. ден. Лична карта и шофьорска книжка. Оф, как беше това менюто, бе? Дай го. Не, как беше, бе? Ето. Лична карта и шофьорска книжка, господине. Трябваше само да изрова тук личната карта под седалката, беше. Лубо, Жечев. Това се, що ти излиза на тебе, бе? Може да се обърнете и си дигнете ръцете. Бе, то ска да претърса. Моля да се обърнете и си дигнете ръцете. Моля по-бързо, защото нямам време. Имаме заповед, всеки, който се спрем да претърсваме. Бягай. Ама колата нали вътре е с това? Бъгната, няма нищо в колата, брат. То се затвери. Следва, ма. Не ма показвай. Сега ще се обърне и ще го дропна под бак. Тъп, защо го правиш пак грешно, бе? Стига, бе, брат, защо проверят навсякъде? Ма брат, чакай малко, аз трябва да свикна на настройките, бе. Какви настройки, ти още си бандал улто, брат, и тръгва да го пуска под мапа и просто падаш. Добре, че аз само свикна, бе. Брат, още ми излиза Driver License. Как да го махна, брат, все още на екрана, бе. Кое, бе? Любо все още на екрана, бе. Я го ме, това моят човек, бе! Алекс! Опа! Флашбек. Продавам кола. Колко? Има всякакви от 90 Защо ме удръжа? Тролер! Защо ме удръте? Бе, изрод. Тролер! Тролер. Айде. Репорт. Алекс, айде да ходим някъде. Го е то тролер, ти като му чуеш гласа като. Ти имаш писка в гласа и спря са пъш. Тролер, бе, Алекс, гледай го. какъв тролер, бе? Алекс, ай тръгвай си. Ти по-скоро не знаеш името. End of flashback. Алекс, какво правим, бе? Добре, полицията, обо не си видел. Ай. Аз вече станах цъкна на това. Това, между другото, няма да го очаква това. То аз не го очаквах, брат. Ама ето лице ли, бе? Не. Не е полицай. Това сега какво? Трябва да го ударя. Мамка му, аз съм по-бърз от него, бе. Аре, готово. Това не му ли е тъпо, брат? А това е полицай! Мале, Той верно аз си казах, бе. Сега го пускам под мапа. Не. Защо ти е така набързо? Давай, брат, дано да не е админ това. Защото виж, че се направи походката чак. О, Ванка! Чакай! Пускам да под мапа, давай! Между другото, знаеш колко админа има? Има 5 админа и нито един от тях не е такова. Те ще се заспаля, брат. Майко ми, то ско прави, бе? То що табута, бе? Тапанар. Тапанар ли? Кажи му, че е тапанар, бе. Кажи му. Тапанар. Кажи му го в лицето, така. Сломай. Ма, не. Направо го изкарахме от сервера, брат. Кво си ти, бе? Айде на булката! Кръщене ще... Охо, то с мотора. Давай, влизай. Това с мотора ще излети, ако излезе от глава, между другото. Не би майката, моля ца. Тя отива при районната дела. Не стана тъпо, брат. Ето я, идва. Ето, бе, аз не седа. Я искам да чуя кой ще кае, брат. Виж къде литна! Госпожице! Къде бягаш, ма?
Спори се, проблеми да има. Спори се. Ще бъде на майките. А, то да! Той е мъж, бате. А, то травестит. Той доста добре ролпленахме с него. Нали? Виждаш къде са, виждаш къде са. Къде са? Ай, там долу. Ой, той. Чакай, пак ще го направя. Аре, ще пуснем полицията под мапа. Ей, там отзай мой да скочиш, виждаш? Ма то виж къде ще отидеш. Я? Има ли сцена? Сега знаеш къде ще отидем? Точно от страната, дето трябва. Ела са. Брат, аз нямам оръжие, мамка. Нямам пистолет. Ето към мога ги гърмиш, брат. Гърми ги да. Да изстрелям ли? Нямам патрони! Взех полицейската. Бягай! Стрелят! Не може! Къде са? Няма как, брат! Облънал! Ей го! Умрях, Дева. Това беше много гнусно, брат. Да отче ли сега му направо още един път? Айде, давай, направи го. Какво правиш? Айде, направи го! Какво правиш, Гесен? Може ли да се кача? Да. Чай го взема. Аре. Благодаря ти. Искам да съм зла, защото нямам какво да правя. Добре, брат, нали няма да вземеш колата? Няма спокойно. Това е много див, това детенце е яко. Пич, влезе в магазина и щуката това детенце, брат, ти викаш, че е яко. Джон Сина, let's go! Айде, Джон Сина! Аз между другото, знаеш, че имам Renegade Raider. Сериозно ли? Какво искам? Аз дадох на един 3 лева да ми го даде, а той ми вика не може и да скамна, има скамна и... Брат, то трябва да го намерим. Аре, малък, как се казваше? Петко ли се казваш? Ничо, то е много див, брат. Ма ти на колко си наистина, бе? Не си на 7, на повече, си на 10. Не съм на 10, на 13 съм. Брат, виж го, че маняка е буквално 2016 Fortnite детенце, бе, брат. Cute Game. Cute Game ли се викаш или... Squid Game, да, Squid Game. Какво се случва? Брат, добре ли си инхалатора, нещо не работи? Ами да ти кажа, май да. Ние си взехме пари, това е да си ходим. Отиваме на репрет в момента. Ивчо, ела! Има загубено дете. Кой е хуя, бе? Топсо, Детенце има, бе, Кой е брат. детето? Ивчо! Ивчо е загубил родителите си. Да, и то на 7. Помогнете му. Бати тъпата полиция. Ами то това е България, какво искате? Абе, кой е Ивчо, бе, брат? Ивчо, напускай репел! Ама той е на 10! Сега ще ти помогна, отивам да те карам към детската. Айде. Не искам. О, Ивчо, да чуй се, Марто, гонка. Аре, Ивчо, дай, Ивчо. Бегай, Ивчо. Ивчо, ще вкарат детската градина, вот. Не искам. Какво се случва, бе? Искамен съм. Качай го, Бъй! Бъдете готови с оръжията. Ивчо, дай, няма фляш детската градина. Давайте, Няма фляш детската градина. Брат, какво става? Разстрелваме полицай, защото Ивчо не иска ходи на детска градина, разбираш? Брат, какво е това, бе? Абе, я направо да ги изсипаме тя, бе. Дай да слизаме да ги изсипаме, бе. Ивчо, няма ходиш на детска градина! Сега ще им направим уно ревърс карти и ще ги сложим так. Да. Ей сега в детската градина влизате.